Здравейте! Това е една пустиня в Израел. На много хора живота прилича точно на такава пустиня. Осеяна с камъни и с трудности, дебнеща с скорпиони и с змии, които всеки един момент искат да наохапят. Изглежда сте отчаяващо. И това е защото една от най-важните битки, която всеки човек е призован да извърши още от раждането си и до последния си час, а това е именно битката срещу удоволствието на греха, която Бог не призовава с Негова помощ ние да водим, бива пренебрегнат. Тогава живота се превръща точно в такава пустиня. И става дори нежелан за живеене. Колкото повече удоволствията, толкова повече плачевните, печални и жалки резултати на един опустошен живот. Но Исус не ни е призвал за това. Исус ни казва, дойдох те, за да имат живот, и то изобилно. Как можем ние да победим всичко това, което ни кара да ставаме зависими? Как можем да победим удоволствието да престъпваме Божията воля? И как можем ние да променим живота си, така че да изпитваме върховно удоволствие от срещата си с Бога и от служенето му, поради необятната му любов, по същия начин както и ангелите, и както жителите на непадналите светове правят, това ще разберем в тази презентация. Тази презентация беше направена преди 14 години, през 2008. Смятаме за толкова актуална, че искам отново да ви я представя. Беше изнесена в църква Варна и искам просто да бъдете по-снисходителни към говорителя, в смисъл, че ако има някои неща, които не се строят толкова съвременни, ви да ги преосмислите. А освен това е добре тази презентация да бъде гледана няколко пъти и цитатки, някои от които не са достъпни на български език, от духа на пророчеството и също така, разбира се, от Библията, да бъдат преговорени, ако сметнете за нужда дори да бъдат запомнени. Това би ни помогнало в нашия духовен живот, защото, както казах, тази битка продължава абсолютно всеки ден и час от нашия живот. Желаем или не, искаме ли или не, ние сме въвлечени. От коя страна ние ще бъдем, от тази на победителя или на победения, зависи от нашия избор и от нашата връзка с Бога. И тази седмица ще се спрем по-подробно на как да победим изкушенията на Сатана. Сега, нека да преговорим първо това, което беше миналата седмица, този 5-минутен план, как да победим всяко изкушение. Просто го преговаряме. Ако се спомняме, първото нещо, което трябваше да разберем е, че Йоан 15 глава 15 стих. Отделени от мене не можеш да направите нищо. Второто нещо беше Филипяни 4 глава 13 стих, който казва, аз мога да направя всичко чрез този, който ме подкрепява. Нали така? Така. След това имаме 6:11. Следващо казахме, че трябва да умрем за греха. А това не става естествено, това става с свърхестествена помощ на Исус Христос, казахме. Значи 6:11 казва, считайте себе си мъртви към греха, живи в Христа Исуса. Следващия много, много важен момент беше Римляни 14 глава 13. Вече след като сме мъртви, не трябва да правим нищо, което би събудило греха. И стиха казва тук, но облечете се с Господа Исуса Христа и не промишлявайте за страстите на плътта. В 1 Коринтияни 10:13 класически стих, ние четем, че каквото изпитание да ни се случи, то ще бъде по-малко от това, което можем да издържим. Но Бог винаги заедно с изпитанието ще направи и
избавителен път. И най-накрая, 1 Коринтияни 15:57 казахме, това е, че в Христос имаме победа. Победа. Нямаме мъка, нямаме тревога, имаме победа. Христос ни дава победата. В живота на всеки човек има две големи сили, които се борят за надмощие над него, и не ви казвам нищо ново. Това е силата на злото и силата на доброто. В човека и чрез неговата воля си остава той дали ще последва злото или дали ще последва доброто. Това Бог е оставил на него. Бог, казах миналия път, не е насилил човека да избира само доброто. Защо? Защото няма да има никакво развитие, нали така? Както влака без релси стои на едно място, или е в музей, или е катастрофирал, така и Бог е дал свободен избор на човека, за да може той да се избере и да го обича от собствен избор. Както винаги, в началото искам да концентрираме нашата мисъл върху определен пасаж на Библията, който ще бъде наш централен пасаж и върху който ще централизираме нашите разисквания тази вечер. Отново един добре познат библейски цитат, изкушенията на Христос. Ние не можем да разберем как да победим изкушенията на дявола, без да разберем как Исус е победил изкушенията. Ние винаги си казваме, че нашия пример, нашият образец, нашия герой е Исус Христос. Както Той е действал на земята, така и ние действаме тук, по Негов образец и по Негов пример. Четем в Матей 4, 1-11. Тогава Исус биде отведен от духа в пустинята, за да бъде изкушаван от дявола. И след като пости 40 дни и 40 нощи, най-после огладня. И тъй като изкусителят дойде, и му рече: ако си Божий син, кажи на тия камъни да станат хлябове. А той в отговор каза: писано е, не само с хляб ще живее човек, но всяко слово, което излиза от Божиите уста. Тогава дяволът го завежда в светия град, поставя го на крилото на храма и му казва: ако си Божий син, хвърли се надолу, защото е писано: ще заповяда на ангелите за тебе и на ръце ще ти вдигат, да не би да припънеш камък ногата си. Исус му рече: писано е още, да не изпитваш Господа твоя Бог. Пак го завежда дяволът на една много висока планина, показва му всичките царства на света и тяхната слава и казва му: всичко това ще ти дам, ако паднеш да ми се поклониш. Тогава Исус му каза: махни се, Сатано, защото е писано: на Господа твоя Бог да се покланяш и само Нему да служиш. Тогава дяволът го остави и ето ангели дойдоха и му прислужваха. Отново, както винаги, задавам въпроси. И искам всеки да мисли. Искам само да ми казвате да или не. Тия въпроси могат да се отговорят категорично, твърдо, ясно и честно, без никаква манипулация. Това не са вече онези въпросчета, които имах миналия път, които някои могат да бъдат като трики въпросчета. Те са ясни и категорични въпроси, които ясно могат да се отговорят с да или не. Първо, възможно ли е да се спазва Божия закон? Да. Добре. Възможно ли беше Исус да съгреши, когато беше на земята? Христос рискува цялото небе за нашето спасение. Не само собствения си живот, цялото небе. Ангели, всичко. Не паднали същества. Всичко. Не само собствения си живот. Така. Идвайки на земята като безпомощно бебе, това е много труден въпрос. Христос трябваше да се учи на абсолютно всичко, както и ние. Включително и на собствената си божественост. Това е труден въпрос. Както виждам, затрудняваме се още от начало да отговорим. Христос умря и като човек, и като Бог. На кръста. Добре, добре, интересно става. Става много интересно. Ще ви дам честни отговори и след това ще ги задам същите въпроси, след като свършим проповедта. Съществуват ли каквито идеи условия за спасение? Спасението безусловно ли е или има някакви условия за него? Условно е, нали? Или не? Добре, добре. Оскар Уайлд, това е един английски писател от 19 век, осъден за хомосексуализъм и така нататък, когато имало закони в Англия за това, казва следното как да преодоляваме изкушението. Той казва така: единственият начин да се освободим от изкушението е да му се отдадем. Аз мога да устоя на всичко, освен на изкушението. Разбира се, той не е нашия пример. Искам да ви покажа абсолютния банкрут на човешката мисъл да достигне до някакво решение
как да се справи с изкушенията. Както миналия път видяхме, когато си вървим по улицата, когато стоим на плаж, когато сме някъде, ние виждаме една безкрайна върволица от роби, които са зависими, които смятат, че са свободни. Аз никъде по света не съм виждал такава държава, която хората да пушат толкова много. Това е невероятно. Всеки малък, голям, стар, всеки пуши изглежда. Това е невероятно. Има някаква зависимост, която хората не могат да избягнат. Те не са виновни за това. Те сами си го избрали, ясно е, обаче те в момента, те и да искат, не могат да се извадят. И ако ние стоим в така собствената си позиция на себе успокоение и казваме, чакай, аз съм църковен член, аз нямам какво да правя, нали? Той да си му гледа това. Това е малко фарисейска позиция, като фарисея, който минал покрай той, който е паднал и му казал, че ето се негова работа, че се лежи там, че е прибит, нали? Аз какво да направя? Тия хора се нуждаят от нашата помощ и нека никога да не ги презираме, а винаги да се опитаме, доколкото е възможно, разбира се, в рамките на библейските стандарти, да им помагаме, защото те са зависими и няма как да бъдат спасени. Все едно аз ви казах, миналия път аз съм спасил. Като види някой да се дави и да му каже, то си е негов проблем, нека да вземе да се дави. Без външна помощ този човек е удавен за 40 секунди, братя и сестри, знаете ли това? Когато един човек започне да става стресиран пловец и когато загуби баланс върху себе си, има 40 секунди да падне на дъното и да погълне вода. Ако няма за 40 секунди един спасител да плува бързо до него, той е свършил този човек. Защото скрили са един път под водата, течението тръгнали отдолу, той е свършил. Ела го търси след това, на 10 метра дълбочина. И по същия начин, когато виждаме някой стресиран човек, стресиран от греха, нека да не си мислим, че ами той си цапа там, още мърда, нали, все някой ще му помогне. Ние сме тези, които трябва да му помогнем. И ако някой знае да прави добро, а го не прави, вие го казвам. Така, какво е изкушение? Слагам една дефиниция, колкото да имаме някакво работно понятие, какво е изкушение. Изкушение е привлекателно предложение за престъпване на Божията воля. Значи ние трябва да имаме два фактора тук. Първото трябва да е привлекателно. И второто нещо трябва да е да има тласък, да има натиск към престъпване на Божията воля. Ако нямаме тия два фактора, това не е изкушение. Това не е изкушение. Има привлекателни работи, обаче, които не са престъпване на Божията воля, те не са изкушение. Имаме престъпване на Божията воля, но както за мен, примерно сега цигарите, не са изкушение, защото не са привлекателни. Разбирате? Значи трябва да имаме тия два фактора заедно, едновременно, за да имаме изкушение. Трябва да имаме привлекателност, която е индивидуална. Някой обича цигари, друг обича наркотици. Тя е индивидуална. Тая привлекателност и трябва да имаме престъпване на Божията воля. Ако нямаме тия два фактора, нямаме изкушение. Който има ухо, нека да слуша, що говори духът на църквите. На този, който победи, ще дам да еде от дървото на живота, което е всред Божия рай. Това нещо в началните, този стих, това, който побеждава, в началните страници на Откровение го четем доста често. Което ни казва, че това е един много важен фактор в нашия християнски живот. Ние трябва да побеждаваме. Без победа ние ще бъдем победени. Следователно, без победа в християнския живот, разбира се, не чрез собствените сили, но чрез силите на Христос и с нашите волеви усилия, ние трябва да постигнем тази победа, ако искаме един ден да бъдем на дървото, да едем от дървото на живота, което е сред Божия рай. Каква е технологията на греха? Как греха става? Значи, който се изкушава, се завлича и се подлъгва от собствената си страст. Които са учили тук маркетинг в университета, знаят, че има едно понятие, като казва са маркетинг, сегментация на маркетинг. Или на английски се казва маркетинг сегментейшн. Значи производителите на Мерцедес, те не са целят във всеки един жител на планетата Земя. По простата причина, че всеки един жител на планетата Земя не може да си позволи Мерцедес. Те са целят в определена категория хора, които могат да си позволят и искат да имат Мерцедес. И те са много малка хора. Много малък сегмент от хора. По същия начин и дявола прави същата сегментация. Той знае кое е изкушение след 6000 години университет, практикуване на греха. Той знае много добре кое е изкушение, на кого действа. И знае много добре как да продава греха, как да продава смъртта. Значи първото нещо, изкушението е индивидуално.
индивидуално. И това е много важен фактор, ние да го разберем, че изкушението е индивидуално. То не е нещо общо. Не си мислете, примерно, че, както казват, сит на гладен не вярва, нали? Има една поговорка, сит на гладен не вярва. Не си мислете, че понеже ние вече сме излекувани от минали грехове, за някои те не са с такъв силен натиск, че почти ще го счупят. Нека винаги да бъдем съчувствителни и да помним откъде сме дошли, от каква кал сме извадени. Нека винаги да се чувстваме на такива хора, че за тях това е много силно изкушение. И винаги трябва да ги насърчаваме. Ако паднат, какво мога да направим? Да не се отчаяваме от тях. Да не се отчаяваме. Колко пъти една майка ще прости на детето си, докато е жива? Докато се затвори очите. Нали така? Една майка винаги ще прости на детето си, каквото и да направи. По същия начин, Бог е винаги готов да прости на нас, ако отидем при Него. И обещанието в Йоан 6:37 е: този, който дойде при мен, аз никога няма да изгоня. Никога няма да изгоня. Така че нека да, когато видим тия жертви на греха, когато видим ние, ставайки жертва на греха, или сме жертва на греха, нека винаги знаем, че имаме Спасител. Спасител значи някой, който може да спасява от каквато и да е ситуация. Няма по-голяма ситуация от Христос самия. Няма такава ситуация, от която Той не би могъл да ни изкара. Но нека да бъдем пълни с съчувствие към всеки, който е попаднал в това нещо. Значи първото, което Яков го каза, собствената си страст може за тебе да е, за мене да не е. Но тя е индивидуална. Второто нещо, когато ние позволим на тая страст достатъчно да пребивава в нашия мозък, в нашето тяло, и когато започваме да се наслаждаваме от това, тя страстта започва да зачева. Ето става нещо много страшно. Тя зачева. Значи, първото нещо, имаме реклама. Рекламата има одобрение в нашия мозък. И тогава имаме зачатие. Това зачатие започва да се развива. Греха е нещо страхотно. Той е като ракова клетка, той е като проказа, казах миналия път, той е като некроза. Трябва да се отрежи. Затова Исус казва, ако ти съблазнява ръката, ти режи и хвърли. Ако ти съблазнява окото, ти вади и хвърли. Не го приемайте буквално. Макар че някои хора са го приели буквално. Както ние не бихме пожалили член на тялото, за да спасим цялото тяло, така и не бихме пожалили член от нашия характер, за да спасим целия характер. Нали разбираме какво иска да каже Исус с това? И когато се развие напълно грехът, се ражда смърт. Това е технологията на греха и това ще да бъде нашата съдба. Нека въобще да не се заблуждаваме, че култура, образование, воля, будизъм и каквото и да е още, глад, тренировки биха нас спрели от този цикъл. Реклама, одобрение, зачеване на греха и нарастване, докато се получи смърт. Това ще да бъде нашата съдба, ако Христос не дойде и не щупи този цикъл така, че да ни направи свободни. И казахме, ние ще се концентрираме този час върху това, как Исус е победил изкушенията. Река Йордан. Йоан Кръстител и Исус. Позната картина. Ангели, дяволи, демони, хора свидетелстват невероятната картина. В един миг, в един момент ние виждаме едно невероятно нещо. И това е, че точно в този момент ние виждаме триединство проявено на едно и също място. И това е нещо невероятно, и това е нещо толкова вълшебно. Личното намерение на Бог Отец беше в този момент да прогласи Исус Христос като Негов единороден син. Личното намерение на Бог. Духът на пророчеството ни казва, че ангелите са състезавали за привилегията те да обявят със собствения си глас божествеността на този, който в смирени дрехи е нагазил в река Йордан. Но не! Бог казва, това не е достатъчно. Аз искам аз лично от трона си. И какво става? Бог лично от трона си прогласява: той е моят единороден син, в който е моето благоволение. Ангели, демони, хора чуват гласа. Идва някаква светла форма, която прилича на гълъб. Тя прилича на гълъб, тя не е гълъб. Прилича на гълъб и застава върху Исус. Представете си чудесната сцена.
Исус, скромния назаренин, прогласен като Божий син, лично от трона на Всемира. Представете си невероятната сцена. Какво е значението на това? Какво е значението? Нека прочетем живота на Исуса. Преди това, Бог общуваше с хората чрез Христа. Значи, когато четем в Исаия 59 глава, 1 и 2 стих, греховете ви са ви разделили от Бог. Не, аз съм се отдръпнал от вас, казва Бог, но вашите грехове са се отдръпнали от мене. Значи някой трябваше да направи този мост между разделеното човечество и между Бог. Хората се отдръпват все повече и все повече от Бог. Те просто не го искат. Още в самия първи грях човека вече му става много, така малко противно му е да се среща с Бог. Затова той се крие в храстите и когато Бог идва за среща с него, той се крие. Просто вече не му е толкова интересно, има нещо много по-интересно и то е греха. Нека да си помислим, когато дойде времето за учене на нашата Библия, дали ние така се крием от Бога и смятаме, че филмчето може да е по-хубо или срещата, или каквото и да е социално общуване, е нещо по-добро. Дали сме като Адам и така бягаме и трябва Бог да ни вика къде си, къде си? Къде си? Значи, това нещо, тази пропаст, Христос доброволно, съвсем доброволно, е приел да я прекрачи и да бъде посредник между падналото човечество и възвишения Бог. Съвсем доброволно той е приел, каза, аз искам да бъда посредник. Преди това Бог общуваше с хората чрез Христа. Но сега, когато Христос е станал човек, 100% човек, той общува с тях в Христос. Христос е вече човек, а той общува свободно с Христос, все едно общува с цялото човечество. Сатана се надяваше, че Божията погнуса от злото ще доведе до вечна раздяла между небето и земята. Но сега стана явно, че връзката между Бог и човек е възстановена. Сега стана явно, че Бог не се гнуси от човека. Нещо повече, той е приел човешко естество. Това нещо изпълни Сатана със страхотно учудване. Как може това да стане? Неговата себична натура въобще не може да го възприеме. Как може това да стане? Обаче, той разбра, че Бог толкова обича човека, че не само ще бъде посредник за тях на небето и ще бъде техният адвокат, но нещо повече. Той ще бъде един от нас, така че Бог, когато общува с него, той общува с цялото човечество. Сатана видя тогава вече, ако Бог може да слезе толкова ниско, че цената на неговото царство е много висока и че той трябва или да победи, или да бъде победен. Няма друг вариант. Исус е дошъл с личната поръчка на Бог Отец. Нито на един ангел, нито на цялото множество, нито на непадналите святове. Лично Бог му е поръчал. Иди на земята и вземи царството, което дявола е заграбил. Чрез собствената си кръв. Завета, който Бог Отец и Исус Христос включват, е точно това. Христос да изкупи човечеството и да съсипе царството на дявола. Лично упълномощен от Бог Отец. С тази поръчка Христос идва да изпълни плана Божий. Затова казва, драго ми е Божия мой да изпълнявам Твоята воля и законът е в сърцето ми. Сатана тогава разбра, че тази поръчка не е поръчка на ангел, не е поръчка на нещо каквото е. Това е поръчка лично на всемогъщия Бог. И стана тогава разбра, че минутите на неговото царство вече са преброени. Той трябва или да победи, или той трябва да бъде победен. Няма друг избор. Какво беше заложено във всички тия изкушения? Тогава Исус биде отведен в духа в пустинята, за да бъде изкушаван от дявола. Значи, нека едно нещо да сме съвсем ясно. Духа не води към изкушение. Духа отвежда Исус Христос 40 дни в пустинята, да бъде приготвен за всички трудности, които той ще претърпи. Дявола, знаеки това, използва възможността да атакува Исус. Бог е допуснал дявола да изкуши Исус, да го изпита, да му дава тежки изкушения, да го атакува, не заради друго, ами защото Христос прие да бъде човек като всеки един от нас. И той трябваше да опита какво значи да бъдеш човек.
Какво значи да бъдеш под всички тежки изкушения? Той не е предотвратил. Той го е допуснал не само с целта, да Исус да разбере, какво значи да бъдеш напълно човек, да бъдеш изкушаван, но също така да ни помогне. Четахме Евреи, 2 глава, 18 стих. Понеже той страдаше, като беше изкушаван, сега може да помага на тези, които са изкушавани. Тогава Исус беше отведен от духа в пустинята да бъде изкушаван от дявола. И след като пости 40 дни и 40 нощи, най-после огладня. Много интересно, духа на пророчеството ни казва тук в 12 глава на живота на Исуса, че един от най-важните уроци тук е победата на Исус над апетита. Нека да разберем, че първото изкушение на планетата Земя беше чрез апетита. И сега, откъдето Адам падна, там Христос трябваше да започне да стори наново. И огладня. В книгата Конфронтация 63, тя е компилационна книга на Елена Вайт, но има в английския диск на Елена Вайт. Съветвам да прочетете, прекрасна книга. Казва следването. Това съм го превел аз. Ако имате някакви претенции за български език, аз лично нямам. Изпитанието на Христос в пустинята бе основата на спасителния план и дава нападналия човек ключа, чрез който той в името на Христос може да победи. Тук на пророчето ни казва, че тя е в основата на спасителния план и ни дава ключа, в който ние можем да победим. Колко е важно ние да се съсредоточаваме върху това. Мнозина изповядващи християни гледат на тази част от живота на Христос, сякаш гледат обикновена война между двама царе и като нямаща специално отношение към техния собствен живот и характер. Значи, едно нещо, което изключително много така ми се набива в очи в родината ми, България, е, че има някакъв синдром, който се нарича Запалянков синдром. Хората много обичат да гледат, да свирят, да поощряват, обаче не си мърдат толкова пръста. Точно както Запалянков на стадион. Някои от нас са ходили на стадион, включително и аз. Голямо викане, голямо нищо, обаче никой не се задолу да играе. Не може. По същия начин, нека не гледаме на това събитие като запалянковци отгоре, да казваме, о, много интересно, о, идеално. Нека не гледаме това нещо. Вижте какво ни казва. Затова начинът на воден на войната и чудесната придобита победа за тях имат малък интерес за нас. Ако ги гледаме както гледаме едно телевизионно шоу, ако гледаме както матч, малък интерес ще има. Е, добре, Христос го победил, какво да направим сега? Голяма работа. Има важен урок, казва се, че това е ключа, чрез който християнинът в името на Христос може да победи. И това е основата на спасителния план. Много интересно, че ако ги прочетем за пръв път изкушенията на Христос, Матей 4 глава, 1 до 11 стих, няма да ни направят много особено впечатление. И ние можем да се помислим, той е Христос, е Бог, винаги може да унищожи Сатана. Не е така. Нека да вникнем по-подробно и ще видим какво е заложено в цялата същност. Ето ви една типична картина на палестинска пустиня. Камъни, тук там е хръсталаци, много добро за овце, но много лошо за хора. Овцете в тази пустина фактически те процъфтяват. Много ми добре. Както и в Австралия. Австралия е една голяма пустиня, както знаете, има много овце. Където е пустината, овцете наистина изглежда, че има много. Обаче това е една картина от палестинска пустиня. Виждаме как са камъните. Искам само да ви отбележа и формата на камъните, защото има много интересно духовно значение и това. Живота на Исус също ни казва, че мнозина твърдят, че беше невъзможно за Христос да бъде победен чрез изкушенията. В края на краищата даже е пророкувано, че Христос ще възкръсне и ще се възнесе. Пророкувано е даже, че ще дойде втори път. Пророкувано е, че неговото царство няма да има край. Още в Стария Завет. Но какво тогава? Той е дошъл тук просто да изиграе една роля и се качи отново на небето. Съвсем не е така. Абсолютно не е така. Вижте какво се казва. Мнозина твърдят, че беше невъзможно за Христос да бъде победен чрез изкушенията. Тогава той не би бил заел мястото на Адам. Не би постигнал победата, която Адам не можа да постигне. И това нещо, което е в червено. Той взе човешко естество с възможността да отстъпи на изкушение. Целият риск той да отстъпи на изкушение, той го прие. Щеше да бъде съвсем
по-приемливо за нашия мозък ние да го схванем, ако Христос дойде като жертва, беше убит, възкръсна и се качи на небето. Но Той не рискува само живота си за нас. Той рискува не само този си живот като човек. Той рискува всичко. Рискува и доброто на Вселената. Всичко. Той рискува всичко. Нека само да го помислим, нека да потъне това бавно в нашето съзнание. Че как Христос рискува абсолютно всичко. Абсолютно всичко. Нямаше нещо, което Той да не рискува. И ние нямаме да понасяме нищо, което Той не е понасал. Бог допусна Той да посрещне опасностите на живота, както всеки човек, да се бори както всяко дете на човечеството, с риск от падение и вечна загуба. И Притчите Христови, страница 196 в английския превод, ние четем. Помни, че Христос рискува всичко. За нашето спасение самото небе беше поставено в опасност. По какъв начин? По какъв начин небето беше поставено в опасност? Това ще разберем по-късно. Точно така. Значи, няма ли да възвишим кръста на Христос? Ангелите отдават слава и почет на Христос, защото даже те не са в безопасност, освен чрез съзерцаване на страданията на Божия Син. Само чрез ефективността на кръста небесните ангели са запазени от отстъпничество. Само чрез ефективността на кръста небесните ангели са запазени от отстъпничество. В кръста те виждат безкрайната любов на Бога към падналото човечество. В кръста те виждат, че Бог е едновременно справедлив и едновременно любов. Както казва Псалм 85, стих 10. Правда и милост срещнаха и се целунаха. Това го виждат. Това го виждат. И същества със свободна воля славят Бога за това, че Той е любов. Да. Ангелското съвършенство пропадна в небето. Защо пропадна ангелското съвършенство? Ангелите не са ли съвършени? Една трета от тях, тяхното цялостно съвършенство, ни казва тук, цитата от Духа на пророчеството, че ангелското съвършенство пропадна в небето. Човешкото съвършенство пропадна в Еден, в блаженния рай. Всеки, който иска безопасност на небето и на земята, трябва да гледа към Божия агнец. Защото кръста на Христос е най-великото, най-дълбокото, най-пълното разкритие на Божия характер в цялата си същина. И който гледа на Христос, казва ни се, че 2 Коринтияни 3:18, като гледаме, ние се преобразяваме по Неговия образ. Сега, нека да видим какво беше заложено. В ляво, в синьо съм отбелязал целите на Исус, в дясно целите на дявола. Сега, каква беше целта на Исус, като дойде на земята? Да спаси човека. За това можем да се съгласим, нали така? Целите на дявола, да запази царството и живота си. Прочетохме, че той разбра, че трябва или да бъде победен, или да победи. Така че целите на дявола да запази царството и живота си. Разбира се, списъка, който ще ви дам, не е съвсем пълен. Когато отим на небето, ще открием още много повече неща. А и на земята смята. Не ми е била целта въобще да бъде абсолютно пълен списък на целите им. Но искам да дам някаква представа. За каква битка става въпрос тук? Втората цел на Исус е да победи дявола и да разруши царството му. Цел на дявола е да победи Исус. Само чрез това той може да продължи живота си и да основе царството си завинаги. Така. Каква е силата на Исус? С какво разполага той? Какъв е арсенала на неговите средства, срещу които той може да се противопостави в тази война? Силата на Христос не беше сила на всемогъщия Бог. Силата на Христос беше, като на един обикновен човек, след 4000 години упадък и изхабени способности. Без само грешната природа. Той прие човешко естество след 4000 години практикуване на упадък и на изхабяване на цялото човешко естество. Само така той можеше да въздигне човека от ямата, където е паднал. Пак ще ви го обясня с моята любима работа Спасителя. Значи аз ако се стоя на повърхността и го гледам как оня се дави, му казвам, яри, дай една ръка ще вдигна. Никога няма да се качи. Аз трябва да сляза до самото дъно, да поема въздух, да сляза додолу, с риск той човек да започне да се бори с мене, да ме хване за гърлото. И аз да се удавя,
Трябва да сляза до самото дъно, за да мога да го изкарам. Нали разбирате това? По същия начин Христос трябваше да приеме такова естество, каквото е било по неговото време. 4000 годишно практикуване на грях, упадък на човешкото естество и така нататък. Знаем много добре, че Адам е бил два пъти по-висок от съвременните хора. Деградацията и болестите са съсипали човечеството. И то е само заради това, че има грях. Това му е силата. Само като на човек след 4000 годишно упадък. 4000 годишен упадък. Силата на дявола. Значи човек започва да упада. А силата на дявола напротив расте с всеки един изминат ден неговата опитност как да побеждава. А силата на дявола е като най-силния от падналите ангели след 4000 годишен стаж на покваряване и унищожаване. Нито един човек не можа да избегне неговата поквара. Даже една трета от ангелите не можаха. Искам да си помисля. Нека да си помислим сега в момента, че тук има две неща, върху които ние трябва да заложим нещо. Помислете си. Помислете съвсем логично върху кого бихте заложили. Кой според нас ще победи? По съвсем така формалната логика, по съвсем чистата логика. Второто нещо. Силата на Исус е Божието Слово и вярата в Него. А силата на дявола е измами и изкушения. Докато Христос е ограничен, Той може да използва само Божието Слово, само вярата, само честното, само доброто. Само доброто. Докато дявола може да използва всичко. Може да използва доброто, но може да използва и злото. Може да използва изкушения, може да използва лъжи, може да използва всичко. Значи отиваме да се боксираме на ринга, обаче аз в моя ринг имам желязо. Нали? Обаче никой не го знае това. Аз имам нечестно предимство. Абсолютно нечестно предимство имам. Аз удрям, където не е позволено, когато съдията не вижда. Докато другия състезател е честен и справедлив. На кого ще заложим? Какво беше заложено в тази битка? Виждате ли колко е несправедлива и колко е нечестна борбата, в която Христос влезе? Виждате ли колко е неравна тази борба? И въпреки това, това беше единствения изход, той да ни спаси. Това беше единствения. И този голям риск, той го прие, за да може да ни избави от цялата поквара, в която бяхме попаднали. Изкушението на Христос, отново, какво беше заложено? Борбата не е на живот. Нито един от тях не се бори за живот. Дявола се бори за живот, верно. Но дявола се бори да унищожи Христос. Христос се бори да унищожи дявола. Така че борбата не е на живот. Борбата е на смърт, разбирате ли? Става страшно, когато се бориш на смърт, а не на живот. Става абсолютно страшно. Започват невероятни неща да стават. И тогава се проявява характера и на двамата. И когато ги съпоставим, ние виждаме какво става. В случай на победа, какво става с Исус? Той унищожава дявола и доказва правотата на Бог. В случай на победа, унищожава Христос и запазва живота си. Това ще го прочетем. Звучи невероятно, но ще го прочетем отново в Библията и Духа на пророчеството. Дава пример на всички хора, че могат да пазят Божия закон, ако победи. В случай на победа, дявола установява завинаги царството си. В случай на победа Исус не е свършило за него. Трябва да продължава да побеждава, докато каже свърши се. В случай на победа дявола задържа нас като негови поданици без никаква надежда за изкупление. Виждате какво е заложено в случай на победа и на двете страни. Борбата е не на живот, казахме, а на смърт. В случай на загуба, всяка от страните какво ще загуби? В случай на загуба губи вечния си живот, става грешник. В случай на загуба губи битката, губи тази битка в пустинята, но не губи войната. Има още много шансове за победа. На кого ще заложите? На този, който ако загуби тази битка, всичко е свършено, или на този, който може да продължава още има доста време? В случай на загуба, четохме, поставя под опасност цялата вселена. Поставя под опасност цялата вселена. Това е невероятно. Едно е да рискуваш само себе си, друго е да рискуваш милиардите светове. Добре, кой ще победи? Този, който е гладен, съсипан,
лицето му по-погрозняло от всеки един човек, казва Исаия. Или този, който е могъщ, с сила, с насилие, който няма никакви скрупули, който може да прави каквото си иска. Кой ще повери? По-добрия. Точно така. Последната им среща, една от последните им срещи, беше когато Сатана беше изритан от небето. С голямо унижение, с голям гняв, с голяма ярост, дявола и неговите поданици, неговите демони бяха изхвърлени от небето. Тогава Христос беше командир на небесното воинство и ангелите му се подчиняваха и всички бяха изхвърлени от небето. Сега изглежда, че ролите са разменени. Сега дявола се появява като могъщ ангел, а Христос е гладен след 40 дена глад, приял човешко естество след 4000 години изхабяване на човешката природа, с много ограничени възможности, и с възможността да загуби всичко и да постави под опасността на Сина. Дявола знае, че това е или аз, или той. Борбата е на смърт. Значи представете си сега, ако вие знаете, че от тази война, ако знаете, че от тази война зависи вечния ви живот, какви изкушения бихте избрали? Какви средства във войната бихте избрали? За да може. Значи, дявола толкова е бил загрижен за цялата битка, че не е разчитал нито даже на своите демони. А лично е подел борбата, защото по този начин единствено той е смятал, че може да унищожи. Той се е хвалял много преди това. На демоните си е казвал: ами ние унищожихме Адам и Ева, колко повече пък Исус Христос, като дойде след 4000 години, и него ще го оправим. Точно така си е мислил. И успокоявал демоните си и казвал: нашия свят тук ще бъде нашия, тук ще живеем вечно. Дори и да дойде, хората са наши. Няма човек, който да не е изпаднал под нашето владичество. Такива изкушения ще му предложи, си е казал дявола, че той няма как да не падне. Невероятно. Каква тежест е била на главата на Исус. Каква тежест. И всичко това го е направил само за един от нас, да беше пак ще да го направи. Тогава идва дявола и му казва: ако си Божий син, заповядай тия камъни да станат хлябове. От кога яденето на хляб е грях? Ами че в два случая е записано в Библията, когато Исус прави от нищо хлябове, така че остават даже. От кога стана грях да си направиш хляб? Някой може да каже, той го е направил за себе си. И какво е това? Какъв е проблема да си направи един хляб от камън, след като е гладен? Много така изглежда, че първото изкушение на дявола изглежда така много невзрачно, така много сиво. Аз може да си помисля, примерно, нещо съвсем грандиозно да предложи дявола, да му смъкне луната извития, пък той с някакви камъни, с някакви хлябове, изглежда много сиво и много скучно. Не ви ли изглежда това нещо? Точно това са цели дявола, да го направи сиво и скучно, така че да не го забележим толкова много. Да го направи невинно. Ето точно това е целта му. Най-добрият артист, изкуството на артиста е да не си личи изкуството му. Ако се вижда, че той се спъва там, като произнася репликите, това никой изкуство не е на артист. Колкото по-добър е един артист, толкова по-не си личи, че е изкуството му. И по същия начин дявола. Прави го колкото се може по-невзрачно, колкото се може по-така невинно изкушението. Имайте предвид, че Исус не е ял 40 дни. Той е умирал от глад след 40 дни. Пустинята е така, разпилени камъни има и Сатана е вдигнал един камък, може би е му е казал, който прилича като на хляб. Казал, ето го, просто го превърни и се наяш. Сатана не е тук с рога и с копита, а Сатана е като блестящ ангел. Освен това, той започва своята реклама и му казва: знаеш ли, има някакъв паднал ангел от небето. Ние ангелите чухме за някакъв паднал ангел от небето. Ти много приличаш на този ангел. Изоставен от Бога и намразен от хората. Най-си много хубаво ще стане, ако да ми покажеш, че не си този ангел. Обаче единствен начин ти да ме покажеш, че не си този изхвърлен ангел, е да ме покажеш, че си божествено същество.
Единственият начин да им покажеш, че си божествено същество, е да направиш чудо, творческо чудо. Само Бог може да направи от камъните хляб. Значи опитай се да го направиш и тогава вече наистина ще разберем, че не си той ангел. Какви изводи можем да... Какви са усложненията от цялата тази история? Значи, Сатана му казва, възлюбеният Божий син, ако ти си наистина възлюбен Божий син, как може Бога да изостави в такова ужасно състояние? Всъщност, знаеш ли, Исус, аз даже и като бях на небето, никога не те признавах за Божий син. Ти никога не си бил Божий син в края на краища. Това му казва, извършвайки творчески акт, би доказал точно обратното. Тогава Сатана казва, аз ще отстъпя доброволно великата борба, твоя. Само ми покажи, че ще си божествен. Аз още на небето, аз големия борец за демокрация, още в небето твърдях, че ти не си никакъв Божий син. Ето сега, виж в какво положение си, виж до къде я докара. Само ми покажи, че си Божий син и великата борба свърши. Представяте ли си тежестта на изкушението? Ако Бог те обича, защо те е изоставил, когато се нуждаеш от Него най-много? Обикновено, когато изкушенията ни дойдат върху главата и когато си мислим, че не можем да издържим вече, точно тогава едва дявола ни каза, Бог те е изоставил ти, бе. Че как може да се мъчиш толкова години болен, че как може Бог да позволи това да се случи на тебе, онова да се случи на тебе. Бог те е изоставил ти, бе. Целта на това нещо, на това изкушение, ние да пуснем ръката на Бог. Само чрез това нещо Сатана може да ни има. Но ако се държим за ръката на Бог, дори и да минавам, каза, през долината на млашната сянка, твоята тояга, тя ме утешава, каза. Каквото и да е, няма друга помощ. Ето отговор на въпроса ни, когато Христос беше роден като бебе, дали трябваше да случи като всичко на нас или просто имаше някакъв документ, който удостоверяваше неговата божественост. Нека да видим какво ни казва духа на пророчеството, живота на Исус. Божието слово беше уверение за Христос в неговата божествена мисия. И не случайно Христос, Бог свидетелства за божествеността на Христос на река Йордан. Точно Исус преди да влезе в пустинята, където той бъде изкушен. Точно тогава и за това, ако се чудим, защо Бог не позволи на ангелите да прогласяват божествеността му. Точно за това Бог е избра лично да прогласи божествеността му, за да може да няма никакво съмнение, че това е той от неговия трон, който прогласява божествеността на Христос. Само чрез вяра в Божието Слово и в тези уверения, които Бог е дал, Христос трябваше да закрепи, че е Божий син. Той е роден като малко бебе, то трябваше да се учи да казва ма, трябваше да се учи всичко, което ние се учим, трябваше да се учи на Библията, която той е дал. И трябваше неговата божественост да бъде осъзната от него. Бебето, родено в Витлеем, не е с пълно съзнание за неговата божественост и за неговата мисия. То трябваше това да се учи, разбираме ли го? По същия начин, както и ние трябва да приемем, че сме Божии чада и че Христос е умрял за нас и че Бог ни обича, така и Христос трябваше да се държи с ръката на вярата за обещанието на Бог и за неговото уверение, че е Божий син. Божието Слово беше уверение за Христос в неговата божествена мисия. Той бе дошъл да живее като човек сред хората и Словото заяви връзката му с небето. Целта на Сатана беше да предизвика съмнение в тези думи. Пак казваме, той е нямал тази увереност, както аз имам увереност, че аз съм Радостин Богомилов Москов. Той е нямал тази увереност. Той е трябвал да вярва, че е Божият син. Трябвал да я вярва. Нямал е документ, който да го сертифицира. Той е трябвало просто да го вярва. Значи, целта на Сатана е, ако разклати тая връзка, той ще може да го победи. Тогава Исус би повярвал, че той е просто обикновен човек, а не Божий син. Ако доверието на Христос Бога можеше да се разклати, Сатана знаеше, че победата в цялата борба ще бъде него. След като това е така, значи, това може да се разклати. Това би могло да се разклати. Христос трябваше да уповава с вяра. До последния момент, докато произнесе думите Отче, Отче, защо си ме изоставил на кръста, докато ужасното разделение на Бога и изливането на осъжденията, на присъдата, която е на всеки един от нас върху Него, до този момент той трябваше да държи с вяра, въпреки че не вижда, колкото и странно да не звучи днес, да не вижда
път след гроба. Той трябваше да уповава, че ще има път след гроба за ние и че ще възкръсне. И тогава, когато прие това, той каза: Отче, в твоите ръце предавам духа си. И тогава каза още едни думи, които са адресирани лично към Бог. Не към хората долу. Знаете ли кои сте? Свърши се! Свърши се! Тия думи ги отправя лично към Бог Отец. Всичко се свърши. Хората са изкупени. Наведи глава и предари дух. И в небето знаете ли какво става в момента? Няма панахида, няма задушница. Знаете ли какво има? Върховна радост. Има върховна радост, докато на земята има плач. Ако Исус, един от другите изводи, които можем да направим, които дявола внушава и които Исус трябваше да се справи, че ако Исус би се съгласил да направи от камъните хлябове, би било признание, че съществува причина за престъпване на Божия закон. Аз бях гладен, следователно направих камъните хлябове. Аз нямах пари в къщи, следователно трябваше да работя в събота. Аз нямаше как да направя, иначе щяхме да се разделим с приятелката ми и след това затова се легнахме. Аз нямаше как да откажа на приятели ми, затова започнах да пия. Аз нямах какво да направя. Искам да кажа, много важно. Няма извинение за греха. Няма абсолютно никакво извинение за греха. Ако имаше извинение за греха, греха ще е да съществува вечно. Извинение и причина за греха няма. Причина за греха не съществува. Няма такава причина. Ако бихме могли да намерим причина за греха, Библията го нарича тайната на беззаконието, значи да обвиним Бога, точно така. Ако има причина за греха, значи Бог е направил света толкова така нескопосен, че ето сега се е появило. Все едно си купуваш някаква пералня от китайски магазин и я включваш, първото ти пране е добре, обаче второто започва да пуши и да прави какви неща. Когато Бог прави всичко, Бог казва, че е правил абсолютно всичко съвършено. Съвършено. Абсолютно всичко. Когато Бог прави нещо, го прави съвършено. Така че няма причина за греха. Това обаче е един от проблемите на съвременното християнство. Имаме необвързваща религия. Имаме религия, която достига до някакво ниво, обаче тя не е приоритизирана. Тя не достига до нивото на Матей 6 глава 33 стих. Търсете първо, а второ, другото. Търсете Божието царство и Неговата правда, а всичко друго ще ви се добавя. Съвременното християнство не е такова. То си казва, гледай сега, верно, но то Бог ще прости. Ти можеш да работиш малко в събота, нали, сега, случва се, трябва да си храниш семейството. И това е един от много, много опасните моменти. И ако Исус наистина би се съгласил, Сатана щеше да разтръби навсякъде на вселената. Лично Божия син признава, че има причина да се престъпи Божията воля. Искам да ви питам, в Матей 1 глава, кой заведе Исус в пустинята? Бог, нали така? Светия Дух. Значи Светия Дух завежда Исус в пустинята. Той трябваше да спре поста си само по поръчка на Бога. Разбирате ли? Бог го завежда в пустинята, Бог трябваше да спре неговия пост. Не е по нареждане на дявола. Ето това е един от много важните моменти, които трябва да разберем. Не по поръчка на дявола, той трябва да се спира пост. Значи той е там за 40 дена просто да пости и да бъде в общение с Бога. Се приготви за целият процес на трудности, които му идват. Ако той би се спрял поста в нарушение на Божията воля, то тогава стана би казал, ето, самия Бог, Исус Христос, признава, че има причина да се наруши Божия закон. Ми ви какво искате повече? Третото нещо. Ако Исус би направил камъните хлябове, ако той би упражнил своята божествена сила, той би доказал, че е невъзможно да се спазва Божия закон от хората. Следователно, законът е погрешен. Ето вижте, Божия син, като човек, не може да пази закона, а пък иска от хората те да го пазят. Значи законът нещо е грешен. Самия Божий син, въплатен като човек, не може да го пази. Повтарям тези три извода от тук. Значи, когато изкушението напада Исус, Сатана му внушава, че той е изоставен от Бога. Следователно, единственият начин той да покаже, че не е изоставен от Бога,
и че Бог е с него, е да покаже това с чудо. От друга страна, той е изкушен тук и това е огромна сила, огромна тежест е върху главата на Исус. Защото казахме, той само чрез вяра има уверението за своята божественост. Значи огромна тежест е върху главата му да приеме пътят на страданието като нещо нормално, докато умре, и да се съпротиви на дявола и по този начин да покаже, че Бог е прав. Това е огромна тежест на неговата глава. Той не даде никаква причина за неговото унижение. За доброволното му унижение, за доброволното му смирение като човешки син. Той не даде причина. Пък и въобще не му трябваше да даде. Не трябваше да се доказва, че е Божий син пред дявола. Въобще не трябваше да го прави. И не го е направи. Животът на Спасителя в послушание поддържаше изискванията на закона. Че доказа се, че закона може да се спазва от хората и показа превъзходството на характера, който би бил развит чрез послушание. Много важно нещо. Божият закон не само ни предпазва от зло, но той ни развива и характера. Исус показа какво би означавало, какво превъзходство на характера би имал човек, който би бил развит чрез послушание. Значи Божият закон не е само ограничение, не е само предпазване, но той е средство за развитие на характера. Това е според живота на Исус. Много важна истина, която трябва да разберем. Както казахме, влака. Влака никога няма може да се движи напред, ако релсите не го ограничават. От друга страна, всички, които нарушават Божиите заповеди, подкрепят претенцията на Сатана, че законът е несправедлив и не може да бъде спазван. По този начин те поддържат измамите на големия противник и опозоряват Бог. За какво да спазвам един закон, който е невъзможен за пазене? Хората си казват. Ами че кой може това и това да не прави? И когато четем във 2 Петрово, те даже се чудят хората, че вие не бягате в същата страст като тях. Те се чудят, за тях е нещо много странно. Как може това нещо да стане? Но ние, знаете ли, на английски се казва, много интересно, има една много хубава християнска мисъл, се казва така. Кой е най-добрият витамин за християните? Витамин B1. Значи за английски B1 се превежда като витамин B1. А B1 значи бъди един. Често си мислим, нали, как да проповядвам сега на този човек, е тук на спирката, как да му проповядвам, как да проповядвам на колегата. Понякога даже въобще не трябва и да му проповядвам. Аз имах пресен случай. Стоим си на кулата, нито съм им проповядвал, дал съм и някой друг диск, но с това се свършва. Нито съм им проповядвал, нито съм им говоря, макар че стоим по 8 часа на кулата в студ, Южна Африка няма студ, в вятър, в хлад, в дъжд, стоим в кулата. Едно момче се чувстваше много лошо от тях и използва Фейсбук. И във Фейсбук ми пише, аз се чувствам страхотно лошо. Какво мога да направя? Аз казвам, винаги когато се чувстваш лошо, винаги се обръщай към Бога. Той е най-добрият ти приятел. Ти винаги можеш да го споделиш. След няколко дни ми изпраща още едно писмо. Каза, благодаря ти, каза Радо, че ти си такъв приятел, какъвто си. Както винаги можеш да му утешиш и да ме едеш надежда. Аз въобще нямам съзнание за това, че съм го правил. Разбирате ли? Затова ви каза, най-добрият витамин за християните е да бъдеш един. B1. Когато бъдем християни, когато бъдем такива, без да се насилваме, както лозата не се насилва да прибъдва в пръчките, не се насилва да прибъдва в лозата, ние ще бъдем една светлина, даже няма да усещаме кога и как казваме и какво правим. Когато ти виждат работното място, че то е най-чистото в цялата фабрика, когато ти виждат, че детето е най-възпитаното в цялото училище, не използвам мръсни думи, когато ти идват вкъщи и ти виждат, че къщата ти е чиста, подредена, това е едно свидетелство, че ние сме християни. Няма какво да се насилваме. От друга страна, всички казахме, които нарушават Божиите заповеди, подкрепят претенциите на Сатана, че законът е несправедлив. Казахме, той използва само сила, която е дарена и на нас. Която е валидна и за нас. Той не използва божествената сила да направи хлябовите, защото това би било доказателство, че Божия закон не може да се пази. Или пък, че хората не могат да го направят. Живота на Исуса чекем. Той понесе всяко изпитание, на което ние сме подложени. И той не упражни никаква сила, която не е свободно достъпна за нас. Божият син взе човешко естество. Той трябваше да прави това, което човек би направил в същите обстоятелства.
Затова той не би извършил чудо, за да се спести болката и унижението, което човек трябва да изтърпи поставен в подобна ситуация. Казахме, възможно е закона да се пази в човешко естество. Христос го доказа. Бидейки 100% човек и 100% Бог. Колосяни 1 глава 18-19 стих. В него живее пълнотата на божеството в телесна форма. И Евреи 2 глава 16 стих ми казва, той трябваше да бъде направен по всичко както Авраамовите чеда, както човека, за може да ги спаси. Значи 100%, както всичко трябваше да направим, като Авраамовите чеда. И 100% човек. Това не можем да го разберем, да не се опитваме. Велика е тайната на благочестието. Първо Тимотей, 3 глава, 16 стих. Божия син, открит пред света, проповядван, засвидетелстван от духа и възнесен слава. Невероятно. И нека често да преговаряме тези истини в нас. Той трябваше да се оприличи във всичко на братята си, за да бъде милостив и верен първосвещеник. В каква степен, нека за момент да си помислим. Това са познати стихове, няма да казвам нищо ново. Но нека потърпим поне за тези, които идват за пръв или за втори път. Значи, в каква степен Исус беше човек? Е човек. Там беше Яковият кладенец. Исус прочи е уморен от пътуването, седеше така на кладенец. Бог уморен. Бог уморен, представете ли? Уморен. Невероятно. Йоан 19:28. След това Исус, като знаеше, че всичко вече е свършено, за да се сбъдне писаното, рече: жаден съм. Значи умора, сега виждам и жажда. Току-що четахме в Матей, нашия централен пасаж от Библията, четахме, след като после 40 дни и 40 нощи, най-после огладня. Глад, жажда, умора. Теглото на всеки един човек е било и негово. 100% човек. В ладията заспа, ми казва пастор Еванджи. Сега, как отговаря Христос на това, на това изкушение? Той прави една много важна разлика, която трябва да направим в нашия живот. Разликата между спешно и важно. Някои неща са спешни, обаче не са важни. Той му казва така, писано е не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което произлиза от Божиите уста. Този урок, който Исус научи израелтяните в пустинята, той ги заведе в пустиня. Да им покаже точно това, че ако разчитат на Бог, даже и в пустиня те могат да бъдат пълноценно хранени, обути и всички техни нужди да бъдат задоволени. Абсолютно. И той им показа, че по-добре ти да гладуваш и да си подложен дори на риск да умреш, отколкото да нарушиш най-малката Божия заповед. Той показа, че това е важно. Другото нещо е спешно, наистина, ако не ядеш, умре. 40 дена не са малко яден. Пост, глад. 40 дни не са малко да постиш. Дявола му казва, ти ще умреш от глад, ако не ядеш. Но той си каза, не, предпочитам това да стане, отколкото да вляза в противоречие с Божия закон. Както младежите в огнената пеш на Навуходоносор, както Иеремия в ямата, както Даниил в лъвовия ров, за тях беше по-важно те да стоят с Бог, отколкото да стоят с това, което се струва спешно. Докато от другата страна, тези, които са продали Бог, ние виждаме как те губят всичко. Радва ли са Юда на 30-те сребърника? Купи ли си нещо с тях? Нищо не си купя. Радваше ли са Саул на царството си, когато искаше да го отнеме от Давид? Целият му живот какво беше? Къде е Давид? От пещера в пещера, от хълм на хълм, от град на град, въобще не се радваше на царството си. Зъл дух постоянно го преследваше. Лошо. Заплата на греха е смърт и мизерия. Ще продължим с второто и третото изкушение при нашата следваща среща. Бих искал, ако може, всеки един от нас да прочете живота на Исуса, глава 12 и глава 13. Изкушението и победата. И искам само да ви благодаря за вниманието и да пожелая на всеки един от нас, когато се появи
едно такова изкушение, един такъв страшен конфликт, да разчитаме изцяло на Бога, така че да можем да бъдем победители, както Христос беше.